Паметната плоча на княз Борис I е монтирана на сградата на община Белоградчик и дава сведения за името, което носи главната улица на града. Идеята за поставянето е на Иван Трифонов, радетел за запазване на паметта на историческите личности, за които днешните поколения трябва да знаят. По време на събитието Трифонов представи своя увлекателен разказ за историята на княз Борис I, управлявал в периода от 852 до 889 година, наложил християнството в България и съхранил българската азбука, на която в момента пишат 250 милиона души. Княз Борис, тук сме го и написали, налага християнството в България. Налага го с цената на живота на 52 боилски фамилии, което означава главния боил, жена му, децата му, внуците му, роднини, братовчеди, баженаци, цялата фамилия, включително и пеленачета, всичко минава през здравника. Защо? Защото иска да няма кой да отмъщава след това за направеното зло. Е, при такава гледка ще приемеш каквато религия ти каже. И така българският народ приема християнството. Обърнете внимание, още в 9 век ние вече сме християни. Трифонов обърна специално внимание на създаването на кирилицата, както и колко важна е била тази стъпка в славната българска история. Представете си една свещичка, която гори и спламва, че малко и готова, полюшвана от вятъра, всеки момент да угасне. Това са учениците на Кирил и Методи, които идват в България. Но благодарение на княз Борис I, тази свещичка се разгаря до огромен огън, който в момента гори, дори в 21 век. Всички, които пишат на техната азбука, трябва да са благодарни на княз Борис, който е приел и е помогнал на учениците да свършат тази работа. Вече ви казах кои са учениците, кои са и учителите. И нормално да се попитаме, абе защо тези хора, Кирил и Методи, също ги включваме в светите седмочисленици, след като ние не ползваме тяхната азбука? Отговорът е много, много важен. Те са направили нещо, което никой друг не е могъл да направи. Те извоюват, воюват правото да можем да ползваме тази азбука. И още нещо прави княз Борис. Премества столицата от Плиска в Преслав, защото столицата Плиска е свърталище на езичници, а Преслав е чисто няма ново място, където всички са християни. И другото, което е, Симеон вече е цар. Княз Борис е титла славянска. Ама вече няма славяни, няма българи. Всички сме един народ. Това е велико постижение на княз Борис, което не бива да забравя. А новия народ вече цар трябва да го управлява. Така се слага началото на царската династия в България. Нашата амбиция е на всяка улица в Белоградчик да има подобни паметни плочи, подчерта Трифонов, и допълни, че тази идея трябва да зарази цяла България. Но сега ще дам думата на Боян Минков, кмет на общината, който прави всичко, за да може да стане в града, и който е нашия нов, запишете си го, нов княз Борис I. След чудесния урок по история, който ни изнесе Иван Трифонов и ни върна, може би, в малките класове, с 6-7 клас, когато сме ги учили тези работи, аз ще бъда съвсем кратък и ще кажа, че съм щастлив, че днес изпълняваме още една от идеите на Иван Трифонов, защото Иван Трифонов е човекът, който преди 2 години каза: момче, ти трябва да станеш кмет на този град, защото аз имам един списък с идеи, които трябва да осъществим. Списъка се казва с народо полезни и богоугодни идеи, така го е кръстил. И това днешното нещо, което ще направим, е поредната идея, която осъществяваме. Казвам поредната, защото много други вече са реализирани. Те първа предстоят, списъка е дълъг, така че живот и здраве, ние наистина ще бъдем първи в България в много отношения, както и днешното. Така че благодарен съм на Иван Трифонов. Благодаря ти и ти давам възможност. Кметът Боян Минков и Иван Трифонов заедно откриха плочата и си обещаха да продължат да изпълняват следващите идеи от списъка. По главната улица са поставени още 2 указателни плочи – на Цолото Доров и на Вълчо Бочов, ръководители на въстанието от 1850 година. Те са монтирани на къщите, където са живеели тези видни личности от историята на Белоградчик. Табелите са на български и английски език.